Модел в два цвята, риза туника. Тази асиметрия на копчетата издължава много хубаво силуета. Имаме я до два пъти XL в зелено и в бяло. Стои много красиво за външна риза. В спортен вариант, по-оверсайз силуета с паднало рамо. Има един голям джоб и в размер LXL и два пъти XL. Отзад е леко по-издължена, отколкото тази риза туника в червено. От цвета на камерата виждам, че го предава отново малко по-силно, отколкото е в реалност. Има асиметрия, която отново издължава силуета в размер SM и LXL, като това в случая е LXL като размер. Свободна е и много хубаво стои. Отново може и с колан, може и пусната. Това бяха предложенията ни за ризи. Очаквайте скоро още клипчета.